Йо, какво ста, хора? Добре дошли в нов клип. Не е имал клип от много отдавна, но днес ще има клип. Доста яко си карахме. Пропуснали се доста. Значи, нови колела, много нови неща са променили, но за това ще говорим в друго видео. Това видео главно ще бъде за каране, има интересни моменти, не ги пропускайте, така че направо някакво да се обяснявам, обясняване ще бъде в друго видео. Приятно гледане! Чакай, не яко ли? Да бе, само да обърна. Ама трябва да бъдеш с мене. Защото капка няма смисъл да си от толкова... близо. Айде чува ще бъде. Ара. Снима ли? Да бе, снимам. Опа! Я не кажи да не снимам. Не виждам нищо. Забай! Спри, бро! Спри! Снимам ли? Не знам. Аре, бързо! Идваме! Майките ви знаят къде си свършите? Да. Знаят. Да, бе. Я ми дай телефона на майка. Защо? Дай телефона на майка. Хайде се. Нали си от Волков? Нищо не съм ви казал. Ами на ти. Вие ме питате за това, аз отговарям. Аре, да добрим. Добре, да заверим. Аз съм целите. Дай. Какво? Жив-коловец. Брат, ще сигурно пък на горе, човек. Я. Не, в момента.
искате ли след? Аз съм с Митко. Ясно. Окей, айде ще трябва да се Айде. Добре, айде, чао. Добре. Снимам ли вече? Да. Добре. Ей, коняк. Ай, беше първо гледаме, що си прескочил, бе? Ах! Тято, че ти си го просила. Ти си последен! Не тръгваш никъде! Като се презмина тогава. Аз съм втори. Аре, да заварим. Айде пак сте тука. Как сме биле по клон? Аз съм пиловинария. Аре, че. Аз съм втори шеф. Не, защото аз ще правя тейбъл. Давай. Ще го лесвам. Моля. Не. Това беше от края на клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако ви е харесал... Добре, до следващата клипа.